Здравейте, мечтатели! И Христос воскресе на всички! Добре дошли в нашия канал. Ние сме Мечтаем заедно. Това е Теодор. Това е Глория. Днес, понеже е празник, сме решили да направим едно малко по-разчупено видео, а именно видео, в което ще си задаваме въпроси. Вече сме правили две подобни видеа. Днешното ще бъде посветено на празника, на Великден. В днешното видео ще задаваме въпроси, които ще бъдат свързани с Великден. Който отговори правилно, ще получи по едно яйце. Шоколадово. Точно така, шоколадово. Не истинско. Така, сега ще определим кой ще бъде първи, след като изиграваме една игра на камък, ножица, хартия. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Тоест, аз... Ти си първа, да. Избери си въпросче. Може да ги разбъркаш малко. Аз ги разбърках вече колко пъти. Добре. Избирам... това. Сега ще го прочета. И въпросът е следният. Вярва се, че Исус Христос слиза в преизподнята и след като възкръсва, душите на умрелите вече са свободни и те ходят на земята. Те ходят по земята. Но до кой празник е това? До Спасов ден, до Света Марина и до Петров ден? Мисля, че отговорът е до Спасов ден, защото просто имам и такъв спомен, а и също така се сещам и за разказа на Елин Пелин Спасова могила и мисля, че имаше нещо общо и с Петдесетница. Добре. Казвам отговора Спасов ден. И тук в момента, как виждаме, имаме въпроси от етнологията, който ти свързва с литературата и даваш верен отговор и можеш да си вземеш едно яйце. Добре. Една точка за мен. Сега аз ще отговарям. Сега си ти, да. Ето ги моите 10 въпроса, свързани с Великден, традиции, обичаи и всякакви други неща, свързани с празника. Така, ето му. Добре. Четем. Започваме с исторически въпрос. През коя година се осъществява историческото събитие, наречено Българският Великден? А. 1824, Б. 1732 и В. 1860. Така, тук мога и без отговори. Българският Великден и страстите български се осъществяват през 1860 година. Да, правилен отговор. Получава си едно бомбонче. Оставяме това на страни. Така, и сега пак си ти. И сега съм аз. Така. Сега да видим какво ще падна. Как се нарича яйцето, на което е добавено пискюлче от разноцветна вълна, която се залепя с восък? Шарка, китанче, джуган. Какво? Как се нарича яйцето, на което е добавено пискюлче от разноцветна вълна, която се залепя с восък? Шарка, китанче, джуган. Пискюлче? Да. Това е едно яйце, на което е добавено пискюлче от най-различни светове вълна и се залепя с восък. И си има определено име за това. Джуганче? Шарка. Шарка и последно? Китанче. Китанче. Пискюлче. Честно казано, не знам. За пръв път чувам за яйце, на което се лепят пискюлчета. Може би джуганче? Що му казваш, че казва джуганче? Да. И аз ще кажа, че това е грешният отговор.
Кое? Значи джуганче, джуганът е най-силното е биач, чукач. Шарката е когато е нарисувано нещо на есето и остава единственото възможно китанче. А добре, защо това пискилче? Откъде идва това нещо? Това е традиция, която се появява по нашите земи. Мисля, дали не беше от Родопския край, трябва да видя. И се прави по този начин и да има пискилче от най-различна вълна, да стане китанче, може би накитено. Тоест това е традиция в Родопския край? Предполагам, не съм сигурен в момента, трябва да проверя. Интересно. Да. И няма бомбонче за теб. И ти се. Сега аз. Да, сега си ти. И за това си изтегли ти. Да. Така. Вярно или невярно? Англия е страната, откъдето произхожда Великденския заек. Я да помислим. Вярно или невярно? Нещо ми попадна преди малко, дали не беше всъщност от Германия, затова казвам грешно. Да, грешно е. Великденския заек, традицията идва от Германия. Това си е... Да. Нещо беше с лутераните, там с Великденския заек, който носи яйцата. Да. И няма нищо общо с българските традиции. Точно така. Да. Аз имам право на чисе? Имаш, да. Вземам си, има едно червеничко. Добре. И сега си ти. Просто вижте. Хайде! Да, те отговаряш отново. Кой български приказен образ трябва да занесе яйца до града? Момчил юнак, хитър Петър или Крави Марко? Много интересен въпрос. Момчил юнак, хитър Петър или Крали Марко? Изключвам момчил юнак. Мисля, че е или хитър Петър, или Крали Марко. Добре. Ако е за Крали Марко, по-скоро ще има някаква история, в която се разказва за неговата сила, нещо такова, може би ще бъде. А пък за хитър Петър, ако е, може би той ще се опита да надхитри някого. Добре, какъв е верен отговор според теб? За да може да има яйца за празника, да празнува нещо такова. Вероятно, възможно е. И може би ще се надълъгва с някого, за да вземе повече яйца. Знае ли човек? Казва хитър Петър. Така и ти даваш верен отговор. Това е приказката Яйцата на владиката, която той взима за носач хитър Петър да му занесе яйцата на панира в града. Да. Вероятно на Узунджовския панир, много популярен в времето на турското робство. И решава да му даде 3 учени съвета. Тут хитър Петър му дава само един и накрая яйцата са счупени. А забравихме да кажем, че докато гледате видеото, вие също може да се опитвате да отговаряте на въпросите, да се опитвате да познавате и може накрая да ни напишете кой е измислил по-хубави въпроси. Да. Тоест на кои въпросите са по-интересни. Точно така. Да. Мисля, че трябва да си вземеш едно яйчице. Ще взимаме ничко и сме 2 на 2. И сега си ти, нали? Да. Добре. 2 на 2. Кой ще победи? И изтеглям това. Така. Така. Подобен въпрос на това е с пискилчетата, ама малко по-различно. Кое е другото име на писаните яйца? А. Шаренки. Б. Ниваляшки. И В. Перашки. Мисля, че е перашки. Защо? Защото знам, че така се казва. Ти каза другите две как бяха? Шаренки и ниваляшки. Ниваляшки не съм го чул, шарички също, перашките ми е доста познат. Не шарички, а шаренки. Шаренки, да. Така че мисля, че са перашките. Аз шаренки си го измислих. Така и предположих. Ниваляшки
И аз честно казвам не знам какво е, видял го от друго място и отговор В е верен, перашки. О, си взема още едно, вече имам и жълто, златно и яйчице. Чудесно. И сега си ти. 3 на 2. И пишете кой по-хубаво си е сгърнал лището. Тук нямам шансове. Какъв хубав въпрос. Какво символизира яйцето във фолклора? Ново начало, воденица, калъпса. Яйцето във фолклора. Да. И ние трябва да направим едно видео, в което да разкажем за кодовете. Точно така. Ние сме си говорили много по този въпрос и доколкото си спомням, мисля, че яйцето е символ на новия живот, на новото начало. Казвам отговор. Ти даваш верен отговор, може да си вземеш едно яйчице. Точно така и бих могъл да добавя, при малко говорихме за хитър Петър и за яйцата, които са на владиката. Тогава приказка завършва точно с счупване на яйце, което в обикновения смисъл говорим, че едва ли не се обезмисля ходенето му до града на владиката, но всъщност тогава се ражда нещо ново. Изобщо и за хората, за човешкия зародиш, живота, нали, всички тръгваме оттам. Излипването, да. Точно. Взимам си и аз. Да. И сега ще отговарям. Въпрос майстор според ми 3 на 3. И стегнем този. До сега отговори ли си грешно? На мой въпрос. Май не. Май не. Аз на един май отговори грешно. Така. Кое е традиционното име за понеделник в Страстната седмица? А. Светли понеделник. Чакай. Тук не дава отговора само. Да. Тук са само два отговора. Кое е традиционното име за понеделник в Страстната седмица? Два отговора. А. Светли понеделник и Б. Велики понеделник. Според мен е Велики понеделник. Да, верно. Ще взема още едно. Червено яйче, сървено яйце. Сега съм аз. Да. Много ги разпъркай. Така, кога се борисват яйцата? Преди изгрев, на обед, след обед. По принцип, когато има време. В наши дни. Иначе по традиция, може би преди изгрев. Ти казваш преди изгрев? Да. И даваш верен отговор. Може си вземаш още едно яйчице. Значи не сме си измислили достатъчно трудни въпроси. И сме много... Най-вече. Шегичка. Да си. Така, следващ въпрос, който е: колко е дълъг Великият пост? Отговорите дават ли? Как искаш, може да ги кажеш. Добре, 20 дни, 30 дни или 40 дни? Както предполагах и преди отговорите, 40 дена. Защото 40 дена Исус Христос се е мъчил в пустинята, дявол се опитва да го изкуши неуспешно и затова 40 дни християните постят. Верен отговор. Още едничко. Да. 5 на 4. Изключително спорвано е. Да. Хайде сега си ти пак. И така. В коя митология Земята е представена като яйце? Прабългарска, славянска, тракийска. Прабългарска. Славянска или пък тракийска?
Изключвам тракийска. Добре. Славянска или прабългарска? Да. Не трябва да сгреши. Да. Защото ще има много, стават много яйца за наваксване. Да, не трябва да греша. Ами... Казвам... Добре, славяни или прабългари? Славяните си имат свой бог, прабългарите също. На славяните беше Перу. Как? Не е Перу. Не се казва Перу. Не се казва Перун. Да. Да. Перун. А на прабългарите беше Тангра. Добре. И това не знам с какво ще ми помогне. Как беше формата на Земята? В коя митология Земята е представена като яйце? Добре, казвам славянската митология. Боговете на славяните са много. Перун, Ами да, и това също точно така, те имат много богове. Точно така. При прабългарите се предполага, че Тангра е, но все още няма неоспоредими доказателства, но като цяло ти даваш верен отговор и може си вземеш едно яйче. Ама аз мислех си да го кажа, в смисъл аз знам, че те имат много богове, но един от основните е Перун. Да. Да. Богът на грамотеец. Да. И си взимам яйче. Който по-късно се преобразува в змейовете в нашия фолклор. Добре, колко на колко сме? 5 на 5. Има свои разновидности, да. А защо сме равни? Нямам представа. Не трябва ли? Или... Не, аз си наваксах после май. Да, точно така. Ще да кажа, че той има разновидност в прабългарска митология Алп Борин, Зевс при древните гърци, при траките трябва да е Белсурт, ако не бъркам, и при викингите много ясно, че е Один. И избирам това листче. Остават 4. И моите са 4. Кой ще победи според вас? Изключително спорно на така. Великден. Как се нарича седмицата след Великден? Ми беше преди, сега след. Да. Светла, тиха или свята? Предполагам, че е светла. Защо? Ами... Тиха, не съм учил да се казва така. Свята, замисли се за момент, но някакси светва по-ми звучи, по-познато ми звучи. Еми, това е верен отговор. Нарича се светла седмица. След седмицата вече след Великден се нарича така. Още една точка. Изобщо не знам, че има ли победител в това видео. Добре да виж. Всяка една мома или булка получава по едно червено яйце, което трябва да пази до Великден. Къде обаче трябва да го пазят те? В пазвата си, в раквата си или на място, което те ще си изберат? Значи те получават яйце, да. Което трябва да пазят до Великден, а го получават пак на Великден, така ли? Преди Великден малко. Малко преди Великден. Да. И трябва да го пазят до Великден. Да. И до тогава трябва да го крият някъде. Да. После? После го показват. А мома?
Може и мома, може и булка. Как беше? В пазвата си? В пазвата си, в раквата си или на място, където те си изберат. Със сигурност на място, което го крият, има някаква символика да стои там. На това място. Вероятно е така. Така че изключвам отговора, че където примерно те си решат да го скрият. Що може и само жени, нали? Да, мома или невеста. Мома, може би, после като го разчупи, ще разбере, примерно, кога ще се омъжи. Или кой ще бъде женика ти. Примерно, да. А ако е вече невеста, омъжена или сгодена, може да се разбере, примерно, не знам, каква ще е годината, колко рожби ще има, нещо такова може би. Би трябвало да има някаква символика. Нещо такова, предполагам. В пазвата си, в раковата си. Защо да го крие в раковата си? То какво? В раковата си, може би там, където и стоят постелките, завивките, чаиза на момата. Да. Може би и там, да. А в пазвата си, защо в пазвата? За да ни го вземат? Да. Въпросът ми е много интересен. Не знам дали ще отговоря правилно, но все пак мисля, че е по-логично да е в раквата. Така, ти отговаряш в раковата си. Да. И това е грешният отговор. Има част традиции, когато яйца се слагат в раква, но в дадения случай те трябва да ги държат в своята пазва. Защо? Това ми попадна при малко в една книга, но не се разровях на други места да видя защо. Може след малко ще проверя. Аз си го мислех, ама накрая се разколебах. И няма да ти се за теб. Добре, значи сме 5 на 6. Да. Добре. Последни 3 въпроса. Да. Така. Великденският остров, открит на Великден през 1722 година, сега е част от коя държава? Отговорите от ли ти? Кажи ги за всеки случай. Сингапур, Колумбия, Чили. Великденският остров. Много интересен въпрос, исторически. Знам за Великденските острови. Хилядолетна история, още имат обитатели там, но на кого са в момента аз не мога да съм сигурен, но ще предположа Сингапур. Това е някъде в Азия, Южна Америка, не че е далеч, но мисля, че може би са около някоя азиатска държава, в случая Сингапур. Това е моето мнение. Казва Сингапур. Сингапур, да. И това е грешен отговор. Кой е верният отговор? Верният отговор е Чили. Ето, научих нещо ново. И нямаш бомбон. Да. И сега са ти. Защо тук има 3 въпроса? Аз преди малко казах, че са 3. Ти беше първа. И сега ще остана 2. След това пак ще има 2 от тебе, така е. Добре. Значи всичко си е такава. Не сме объркали, не е падна някакъв въпрос отдолу. Ами ние сме си малко заплеси за това. Разбира се. В една българска приказка се разказва за погребение и за един човек, който откраднал едно яйце. Какво е направил с него? Закопал го е, спуснал го в кладенец и е го изял. Чакай, я пак. В една българска приказка се разказва за погребение и за един човек, който откраднал едно яйце.
Какво е направил с него? Закопал го е, спуснал го е в кладенец и го е изял. На погребение. Той се го взел от погребението, така ли? Да. И това какво ще има с Великден? Свързано е с яйце. Добре. Значи той го взима, имаме погребение. Да. Изяжда го? Това ли казваш? Не, изяжда го. Закопва го, спуска в кладенец и го изяжда. Ма че защо да го изяжда? Спуска го в кладенец и го закопава. Закопава го. Ами аз не знам приказката. Тук също със сигурност, не със сигурност, ами да, има символика, нали, това, което е направил с яйцето. Да. Погребение! Живот, казахме, че яйцето е символ на новото начало на живота. Точно така. А има погребение. Да. Значи той ще го закопава. Това ли отговаряш? Да. Добре. И ти даваш грешен отговор. Ето що? Така. Сега ще разкажа за приказката, разказана от Младел Тошо. Има едно погребение. И един човек бил много гладен. Искал да хапне. И влиза в стаята, когато жените готвят. Приготвят неща за погребението, храната и бързо подкрадва едно яйце, скрива се някъде и го изяжда. Започва да го яде, но се задавя. И изпада в безсъзнание и хората мислят, че и той е умрял и решават да го погребат и него. Започва травната процесия, водят го към гробищата, но изведнъж яйцето някакси започва да пада от устата му и той се разбужда. Всички се ужасяват, той казва: бре, къде ме водите, бре? И всички побягат и го оставят там. В случая ти даваш отговор, че и тук казва закопал го не е вярно, а всъщност го изяжда. Това е верният отговор. Сега дори направих една връзка между тази приказка, не знам името, и приказката за Снежанка, която тя хапва ябълка и я водя да я погребват, но изпива ябълката, може би едно и също като значение или подобно, но да. ще видим по-напред как е. Много интересно. Нали? Да. Много хубава приказка, много хумористична, тя разказана от дядо ми. Голям шегадия беше, той разказваше аз си го помислих. Добре, в смисъл си викам, защо ще иска да го изяде, това ще е най-баналното. Ама това се оказа. Да, също с една хумористична приказка, която си има своите скрити значения и сраждането нещо ново, може би. Да. И 6 на 5 отново. Добре. Тягай се. И избирам ето това листче. Добре. Така, моят въпрос е: къде се намира най-големият музей на великденски яйца? На великденски яйца в света? А. Германия, Франция, Полша или САЩ? Тук има 4. Тук не знам верния отговор. При малко разбрахме, че видненския заек идва от Германия. Ще стрелям в този отговор. Германия. Германия. Ами, това е грешен отговор. Защото къде според теб може да се намира? В Щатите? Аз така си мислих, ама не. В Полша. Интересно. Да, между другото. Най-неочакван отговор от всичките. Да. И аз не го очаквах, ама да, в Полша се намира. Ето нещо ново. Да. Съвсем неочаквано. Така. Ами пак няма яйце и пак аз питам, нали? Да. Предпоследни от моите въпроси.
който гласи: какво се прави на Разпети петък в църквата? Минава се покрай ъглите на църквата с червено яйце. Минава се по специална маса или взима се червено яйце и икона, които се оставят до камбаната. Така, на Разпети петък. Да, Минава се по ъглите. това е първото. После С червено яйце, нали? Второто, минава се под специална маса. И третото е, взема се червено яйце и икона, които се оставят до камбаната. Защо си мисля, че беше нещо за минаване под нещо си или как? Под маса? Не знам. Що ме гледаш така? Не знам, и трите така отговора са интересни. Имаше А за яйцето какво беше? Минава се с яйцето къде? Така, първото е, минава се по кръглите на църквата с червено яйце. Нали? Може би нещо е с яйца там въгъла, нещо сира, не знам. Второто е някаква маса, нещо се прави по тази маса. Взема се червено яйце и икона, които се оставят до камбана, дали да се извести, нали, не Значи знам. това с червеното яйце го изключвам, защото на Разпети петък боядисани яйца няма, освен, нали, то може и на Велики четвъртък да се боядисани, така че може да има червено яйце. Ама пак... Това с обикалянето на църквата не се прави тогава. Мисля, че отговора с минаването под масата може би нещо свързано с пречистване на греховете или нещо такова, нали, все пак Разпети петък се смята за един от най-тъжния ден в годината. И тогава, когато е разпнат Исус Христос. И може би това е за хората, да минат, за да се изчистват греховете си и да нещо такова. Да. И това смятам, че е верният отговор. И ти стигна до верния отговор. Минава се под една специална маса, която е свързана с слизането на Исус Христос в преизподнята, в пъкъла. И там, слизайки надолу, опрощаване на греховете, както каза ти, и нали, под масата, отдолу явно пъклото, ада. И може да си вземеш едно и ти се. Да. И най-после ме върни. Да. И имаш два въпроса за мен, както виждам. Да. И нека да пътва. Между другото, това с масата, минаването, не знам защо под маса, обаче се сетих и за една пещера. Така. Не си спомням дали не беше в Леденика или на друго място, в някоя друга пещера. Имаше едно така като много тясно пространство и оттам хората трябваше да минат. И който не може да мине, все едно, че е грешен, че не е изкупил греховете си или нещо такова беше. Или трябва да минеш оттам, за да се изчистиш от греховете си. Имаше нещо. Това беше чистилището в Леденика, точно така. Да, в Леденика. Отидете да посетите това място в Врачанския Балкан, който не е в Враца. Да. И който е. Аз успях да мина тогава. И аз мисля. Трябва да опитаме пак. Преди доста години ние не сме ходили от много отдавна. То и аз преди 20 години. 20? Еми, когато съм бил на 15, колко се получават? А на фестивала не ходихме? Но говоря вътре в пещерата. Да. Ма не, теб нямаше да. Не нямаше да. Добре, сега продължаваме с следващия въпрос, който е свързан и с тема изкуство. Така. И той е следния. Кой е нарисувал картината Тайната вечеря? А. Микеланджело, Б. Леонардо да Винчи и В. Рафаел. Знаем картината, може да си я представиш. Тайната вечеря, 12-те апостоли, Исус Христос. И са Микеланджело, Рафаел, Леонардо да Винчи. Да. И ви казвам по-шеговито три от Космолите нинджа.
Ами не съм на 100% сигурен кой е верният отговор, но предполагам, че е Микеланджело. Сигурен ли си? Давам този отговор. Сигурен ли си? Да. Ами, добре. Автора, който е нарисувал Тайната вечеря, е нарисувал една отново много известна картина. Може да се сетиш коя е. Мона Лиза? Да, Мона Лиза. И за двете картини, между другото, има страшно много спекулации, какво се е опитал да скрие в тях художника. Има и филми, има и книги много писани и за Тайната вечеря, и за Мона Лиза. И отговора на въпроса е... Вече казах Микеланджело, верно, неверно, това избирам. Леонардо да Винчи. Знаех си, но Да. вече бях избрал отговора. Няма яйце отново. Да. Последен въпрос. Решаващ. Да, решаващ. Нали? Ами 6. Не сме равни. 6, да. И ти имаш още един. Решаващ въпрос. И това ще бъде една гатанка. Добре. Пълно сито с яйца, на средата патица. Що е то? Не. Пълно сито с яйца, Да, на средата патица. да. Що е то? Как може баш накрая да ми се падне това? Де. Помагайте, хора. Помагайте, Назоре. Бори се за победа. И изчезна от кадър. Само аз ще... Добре. Ами, пълна кошница с яйца. По средата патица. Не беше ли сито? Пълно сито с яйца, на средата патица. Добре, сито. Да, Сито, дето се е брашно. да, сееш брашно. Така, има яйца и по средата има патица. Да. Ема то не е честно, аз сега трябва да дам категоричен отговор, без да имам... Тя се вика, кога ще се падне този въпрос, кога ще се Това е падне? направо за последен въпрос. Ти направо... Еми, и се печели толкова се сме. Уф. Козунак? Това е отговорът ти? Просто разсъждавам. Добре. Защото да кажем така. Ситото е кръгло. Така. Козунака също. Да. Да речем тук, като има така, два са яйчицата, по средата... Може. Не го обърквай ти. Не знам. Чекай. Не! Сито с яйца по средата патица. Така. Ситото къщата, яйцата са децата, по средата е майката. Много хубав отговор, него ги избираш. Не обичам като гледаш така. Това казвам. Така. Прекрасен отговор, на съжаление грешен. Пълно сито, небе, яйца, звезди. По средата патис, месец. Месечина. Страхотен въпрос, който можеше да донесе победата. Айде ще да видим по тебе сега. Последен въпрос. Да. Дали ще отговориш правилно. Резултатът е равен. Равни сме и сега ако отговориш ти печелиш. Да, иначе трябва да има допълнителни въпроси и яйца. Как така? Никога не може да се победим. Това ще го отговори 100% сега. Никой не знае. Защо с първото червено яйце се намазва челото на децата? За да са смели, за да са начетени, за да са здрави и жизнерадостни. За да са здрави и жизнерадостни. Това е грешен отговор, за да са начетени. Всъщност се прави. И взимаме яйчето и не го взимам.
Страхотна игра, поздравявам. Добре, айде, честито, победа. 7 на 6, изключително драматично. Да, доста оспорвано беше. Признавам се, че имаше много интересни въпроси. Мисля, че всички им беше много интересно и научих нови неща. Много интересно ми беше за това с ситото, за приказката с човека с яйцето. Дали го закопал, дали го е взел, дали го е друго направил. И доста имаше и други интересни въпроси. И като цяло беше много интересно. Надяваме се, че и на вас ви е било интересно. И както казахме в началото, може да пише на коментари, кое знаете, кое не знаете, кое ви е направило впечатление, кое сте научили. Дори може да ни зададете въпроси в коментарите и ние ще се опитаме да ви отговорим. Ако видеото ви е харесало, може да се абонирате, да харесате, да споделите. Вече ви казахме да коментирате. Да, бъдете здрави, щастливи, засмени, светъл и хубав Великден. И ще се видим в следващото ни видео в някоя от нашите поредици. И така, това е Теодор. Това е Боря. Ние сме Мечтаем заедно. До скоро. И не спирайте да мечтаете. Чао!